Здравейте, пътешественици, мистици и изследователи! В днешната серия, както и в следващите две, се отправяме към една местност в източните Родопи, наричана Свещеният енергиен триъгълник или Свещената Родопска триада, която е между трите енергийни точки – Кръстова гора, Караджов камък и Белинташ. И трите възвишения са с почти еднаква надморска височина, както аналогично следва – 1396 метра, 1448 метра и 1226 метра. И са почитани като светилища още от най-древни времена. Вярва се, че всяко от местата е свързано с определена енергия и предназначение. Кръстова гора или Кръстов връх е считан за мястото, където можеш да се докоснеш до Твореца или света на боговете. Караджов камък от своя страна е портал към отвъдното или света на мъртвите, а Белинташ е мястото за връзка с космоса, в пряк и преносен смисъл, или още казано, светът на живите. Искам да ви предупредя, че това ще е най-пълното видео, което ще може да намерите по темата, затова ви съветвам да поостанете. Постарал съм се да събера цялата налична информация, до която можа да се докопам и да ви представя по моя начин. Супер интересно е и нямам търпение да започнем. И само като лек спойлер мога да кажа, че на едно от трите места усетих доста осезаемо енергията без капка въображение. А това, прагматик да ви го каже, звучи доста обещаващо. Ако получавате някаква стойност от видеята и труда, който съм вложил в тях, може да ме подкрепите, като харесате и се абонирате за канала с камбанката. Също така, може да посетите една от най-големите български фейсбук групи «Красиви места от България», в която може да споделите вашите снимки и видеа от цялата страна. Линк ще намерите в описанието. Благодаря, а сега започваме с Караджов камък и порталът към света на мъртвите. По традиция, естествено, започваме с това къде се намира мястото, което посещаваме днес. Самият енергиен триъгълник, наричан още Родопската триада, който виждате на екрана, се намира в източните Родопи. Предупреждавам, че доста трудно бихте могли да направите за един ден и трите места. Не е невъзможно, разбира се, но има доста обикарания, особено завои, които не позволяват, повтарям още веднъж, не позволяват бързо каране. И като цяло няма и смисъл да го правите и да бързате. Идеята е друга, а то е да се насладим на мястото и гледките, които се откриват, и да се слеем с цялото, и разбира се, да усетим енергията на мястото. Затова най-добрата рецепта за страхотно преживяване е два свободни дни, приключенски дух и добро настроение. Здравейте, приятели! Намирам се на Кръстова гора. Времето е много добре, имаме обаче малък диапазон, който трябва да бъде оползотворен. Пак съм се забързал, както вини, защото просто днес до ранен следобед прогнозата е за окей време. После обаче има дъждове и гръмотевици. Доста очаквано, има супер много хора. Все пак е и неделя. И както знаете, неделя е ден за църква. Много е първото. Много важно нещо, което се вижда тук. Ето и храма, Света Троица. Сега бързо презреждане и по задачките. Търсим отбивката за Караджов камък. Така, тъгълата е там среща и вижда. И така много се радвам, много се вълнувам, защото между другото от над година и половина искам да дойда специално до Караджов камък. Обаче така се случват нещата, че все нещо ме спираше. Времето между другото е супер променливо и отново хващам крайния момент, в който може да се направи такава разходка в преход. От трите места Караджов камък е най-трудно достъпен и под трудно достъпен имам предвид, че не може да се спре близо с кола, а ще трябва да походите пеша. Ето тук трябва да е отбивката. Единствената отбивка, но тук е пътя. Тя ще проверим през картата, която съм изтеглил. Мостова вода. Добре ден, излагах. Не е точно така. Има черен коларски път от Кръстов връх до самото място, но е хубаво да се съобразите с това, че минават много туристи и все пак, ако искате да го направите, изберете ден, в който няма почти никой. Лично аз препоръчам ходене. От тук вече може да изберете и колко да ходите. Като до него се стига по няколко маршрута. От Кръстова гора, от село Мостово или от Белинташ. Най-лесният и бърз маршрут е от Кръстова гора, където оставяте колата и оттам по пътя за около час и половина, според темпото, стигате целта. Иначе може би Караджов трябва да е това тук горе.
изглежда сравнително близо, но около максимум час път, така че най-вероятно е това, съдейки по пътеката и очевидно мотористите, които идват. Може би ще е доста по-бърз път по този начин. Ходенето по Коларския черен път не е никак трудно, защото една страна е доста широк, а от друга деневилацията е малка, общо около 120 метра. Именно по този път минах и аз. Ето и Кръстова гора, ей там е. До тук може би 25 минути максимум. Самият терен обаче предполага преходът да се направи през деня и е силно препоръчително при сухо време и спокойна метеорологична обстановка. Препоръчвам ви да сте с туристически обувки, най-вече против подхлъзване. Има някаква деневилацика, ама е сравнително лесно. Малкото приятел, че ме кефи тук. Ева тук. Ева тук. Ева, ева, ева. Как се казва? За ентусиастите на по-дълги планински преходи определено са другите два маршрута, а по този от Белинтаж се минава по крескалното светилище Хайдут Кая. В най-високата част на върха на Хайдут Кая са документирани изсечени скални ями и фрагменти от тракийска керамика, които подсказват наличието на култово място сред скалите и допълнително засилват усещането за не случайно подбрани места от древните траки. Връх Караджов камък е разположен в най-югоисточната част на реда Гражище в Родопите. Той представлява високо скално плато с височина от 1448 метра, с стръмни отвесни скали високи над 100 метра, в чието отвесни стени се образува естествен тесен оли, в който е заклещен огромен камък, така нареченият Караджов камък. По цялото плато има десетки ями с естествен произход, но перфектните форми на някои от тях подсказват, че са дообработени от човешка ръка. Първото впечатление, което придобивате още щом пристигнете на мястото, е огромна и запленяваща картина, която ви удря директно в лицето. Канара, заклещена от процеп, която сякаш едва-едва се крепи и всеки момент може да падне. Единственият подход към платото е именно точно оттам през този процеп, наречен от местните Боаза, който е висок 18 метра. Под големият камък има дървена стълба, а покрай нея има метален парапет. На места стълбата прекъсва и движението става по самата скала. В горната част на процепа се забелязват около 10 издълбани стъпки, които са силно залечени от течащите дъждовни води. Изкачването е доста стръмно и трябва да се внимава. Определено не е от най-подходящите места за малки деца. Самото изкачване на стълбата не е за подценяване, особено ако е валяло. Ако мислите все пак, че се шегувам и че говоря и така, то може да видите предното ми видео за скалните ниши, в което се пребивам цели 3 пъти и то точно в момента, в който казвам това. Линк за видеото ще изкочи сега на екрана. Така, сега ще направим изкачването по стъпалата. Вау, да изглежда доста внушително между другото. Човек. Приятеля, ще качваш ли стълбите горе? Това си въпрос. Верно ли бе? А като заговорим за гледки, то тази от върха на платото е невероятна. Откриват се билата на близките и далечните родопски местности и директно се вижда Белинтаж и Кръстова гора. Слизането е по същия път с парапета, което между другото изглежда достатъчно вълнуващо и отгоре. Няма как да не обърнем внимание и на щерните, които са изсечени на самото плато и представляват корита за събиране на дъждовна вода. Там водата никога не пресъхва и присъства във всички древни тракийски светилища. Функцията и предназначението им все още не може да бъде ясно категоризирана, но се вярва, че те получават енергия от космоса, Слънцето и Луната. Наричана е още мълчана вода и според преданията тя се консумирала най-общо казано за просветление. Разбира се, ако решите да правите подобно нещо, то това си е изцяло на ваша отговорност. Добре, тръгваме нагоре. Не случайно мястото представлява огромен интерес както за българската археологическа наука, така и за привърженици на езотеричните среди. Наличната информация и разнообразието от доста интересни митове и легенди правят Караджов камък още по-загадачен и вълнуващ. Камък е брутален, брат. Ме въже между другото, ето казвам. И тук са железата в началото. Тук е така, както направя. Няма железа, има стълба нагоре. И тук има едни мъжета, които може да ползвате. И аз мисля да ги ползвам често. И после пак има железа. Както гледам, може би в началото само е там долу. И по-трудната част.
момент се намира в подножието на камъка. И всъщност буквално под него. Момент така да завъртя. Тотално просто. Не знам как да го хвана. Вау. Има малки стъпалца долу. Ето тук е за краката. Се държите така. Затова, за да структурираме нещата в по-ясна линия, ще се движим в следната последователност. Първо, ще разгледаме наличните фактологии и научната информация, която имаме за обекта. И второ, ще разгледаме хипотезите, свързани с изграждането и предназначението на Караджов камък. Ето под мен. Огромен е камъка. Територията на едноименното скално плато е обявена за защитена местност от 2003 година. По време на археологическото проучване, ръководено от доктор Иван Христов от Национален археологически институт при БАН, е установено, че Караджов камък е изпълнява функцията на светилище през ранната желязна епоха и късната античност. Три сондажа се разположени в ниските части между изпъкналите над околния терен скали. Установено е, че между скалите, върху които са издълбани ями и улии, ритуално са били полагани огромно количество фрагменти от керамични съдове. Културният пласт е тънък, а в него се откриват части от съдове като дана, стени, устия и дръжки. Около сондаж номер 3, откъдето произхождат повечето фрагменти от керамични съдове, не са открити цели съдове. Фрагментите са работени на ръка, като делът на украсените е относително нисък. Среща се врязана, набодена или пластична окраса, като преобладава пластичната. Също така са открити фрагменти, работени на гранчарско колело. Керамиката, намерена на обекта, е датирана от археолозите към втората фаза на ранната желязна епоха, от 8 до 6 век преди Христа. Доктор Христов датира съществуването на светилището основно в два периода. Първият в рано желязната епоха, а вторият от края на 3 век до началото на 4 век, благодарение на нумизматичния материал, намерен покрай обекта. Самото разположение на светилището в района на Белинтаж обаче сочи по-рана датировка, още в новокаменната епоха и по-късното му преизползване от траките. Както и при други древни светилища, тук се наблюдават няколко нива. Първото ниво се нарича долна култова площадка, следват издълбани стъпала, преход към по-високата част, където в скалите има изсечени малки дупки. Тракийската керамика на платото се намира и в по-ниските части на върха. Керамика е намирана и около единственият водоизточник във високата част на лабиринта от скали, както и в скални ниши и пещеровидни навеси. В района югоизточно от връх Караджов камък са проучени няколко пещери, които са част от големия скален масив. Пещерите се намират южната и източната страна на масива, като най-известната от тях е Ахемедовата дупка. Във всичките пещери е намерена фрагментирана тракийска керамика. На 10 метра от входа на Ахмедовата дупка е регистрирана стена от ломен камък без спойка с неясни предназначения и датировка. Пред входа на пещерата е направен сондаж, в който са открити фрагменти от керамика в хронологичните рамки на рано желязната епоха. Близостта на Кръстова гора и факта, че в околния периметър на веригата от планински била, археолозите са категоризирали поне 5 древни светилища, някои от които са функционирали едновременно, прави връзката между култовите места повече от случайна. И така стигаме до по-интересната, поне според мен, част – предназначението. Признавам си, подобен тип загадки са ми изключително интересни и мистерията около тях е много пленителна. Нека да започнем с най-известните митове и легенди, които буквално всеки повтаря и може да прочетете навсякъде. Понеже това е пълно видео по темата, затова ще ви ги спомена. Според местните хора, мястото носи нечиста енергия и затова избягат да обсъждат Караджов камък, защото зли сили витаяли там. Нека да погледнем и от какво точно се опасяват. Легендата, свързана с Караджов камък, разказва за караджа войвода от станимашкото село Яворово, който пазил населението на околните села от набезите на турците и редовния башибозук. Легендата за славният хайдутин има много варианти, като може би най-известният гласи, че войводата много си разгневил на шайка башибозуци, които отвлекли красива девойка и се гаврили с нея до смърт. Така, след зверското убийство, караджа войвода нападнал и избил 25 турци, като оставил само един, който да предаде на валията в Пловдив, че българите от Станимашко няма да търпят повече зверства и издевателства над населението. От своя страна пък валията се разгневил и изпратил войска, която оградила войводата и го убила на едноименен скален феномен, откъдето идва и името Караджов камък. Съществува, разбира се, и друга народна мълва, която разказва, че преди да умре, войводата заробил някъде под камъка или някъде в местността голямо съкровище. От своя страна, заробено съкровище на убития войвода носило лоша поличба,
Затова възрастните хора съветват туристите, ако случайно се натъкнат на имането, да захвърлят златото и да бягат, за да не ги сполети злото и проклятието, наречено за друг. Всеки докосна се до това съкровище, бива сполетен от безброй нещастия. Говори се, че това може би е причината, поради която Караджов камък не е любимо място за еманярите. Друга легенда гласи, че огромният гранитен къс е спуснат от НЛО и вероятно е част от съпътстваща инфраструктура на космическа площадка, част от която е съседното скално плато Белинташ. Така, до тук с най-масово разпространените легенди и предания. Нека сега да си зададем няколко въпроса, с които да се опитаме да вникнем по-задълбочено в интересните детайли около мястото, които според мен го правят толкова загадъчно и необяснимо. Изглежда ли ви сякаш е дело на природата или това е човешка дейност? Може би процента вероятност това да е дело на природата не е чак толкова малък, но разглеждайки го на място, както поглеждайки го отдолу, докато се изкачваме нагоре, така е погледнат отгоре, той сякаш е просто точно паднал на правилното място. На мен лично не ми изглежда да е дело на природата, затова минаваме към следващия въпрос. Как тази огромна канара е поставена там и от кого? Много мегалитни структури, та дори още по-мащабни, могат да бъдат открити по целият свят. Необяснимо е тяхното строителство с уж примитивните технологии, с които са разполагали древните хора. Според една от хипотезите, която според мен е най-вероятната, е, че по-скоро подобен тип масивни каменни светилища и въобще такъв тип мегалити са строени от траките или древните предци, чрез някаква техника и познание, която често е свързана с телекинеза. Това е състояние, в което човек може да оказва физическо влияние върху материални обекти, но без да осъществява физически контакт с тях. Друга хипотеза е, че са били местени чрез звукови вълни, но повече бих се спрял на телекинезата. Това виждам и като доста логическо обяснение за подобен тип структури, свързани с човешка намеса. Силата на мисълта е неограничена и особено комбинирана с изгубени или дълбоко пазени познания за подобен тип боравене с нея. До тук добре, но защо е там и какво може да е предназначението на камъка? Някои виждат камъка като горна рамка, очертаваща врата или портал, през който се преминава, за да се влезе в света на мъртвите или портал към други светове и измерения. И безспорно, погледнато отдолу е оформен като огромен портал или тунел, през който човек минава, докато се изкачва нагоре. Още повече, че факта, че не е имало някога пригодената в момента стълба и парапет за изкачване и че на върха се виждат силно залечени стъпала, подсказва, че най-малкото не е било лесно достъпно място за всеки. Но ако това наистина е портал, то тогава как, кога и от кого се активира? Ако искаме да отговорим, може би на това как се активира, е хубаво да имаме предвид следното. Винаги траките са използвали даденостите на природата и са ги оформили така, че да получат желаното енергийно статично напрежение, което да действа по точно определен начин. Ключът според мен се намира в потенциалната статична енергия, която са създавали и вграждали съзнателно в изгражданите от тях мегалитни каменни структури. Дали е възможно тази огромна потенциална статична енергия, която е натрупана от хилядолетията, да изкривява пространството под себе си? А дали това не е и основен компонент? Тази идея и подобна конструкция може много лесно да намерите в мегалитната структура Бегликташ. Доста осезаемо е, когато застанете под самия камък Апостолташ, или още известен като Отробата, който се намира още в самото начало на комплекса. Пробвайте го, ако все още не сте. Тези от вас, които могат да го усетят, ще разберат за какво говоря. Говори се, че в определен ден от годината души преминават през него. По време на равноденствието слънцето залязва точно над Караджов камък, а пък в определена част от деня слънчевите лъчи падат през процепа под точно определен ъгъл. Дали е възможно преградата между световете да е толкова тънка в точно този конкретен ден? Добре, имаме портал, имаме константно генерираща се енергия, имаме точно определен ден в годината, но кой отваря портала? Тук поне отговорът е лесен. Очевидно, само посветени и можещи да боравят с това съоръжение, но кои са те, никой не знае. Последните години мястото става доста популярно за разлика от преди. Има доста хора, които са прочели за феномена, които търсят различно изживяване, като пренощуват на мястото с цел да ловят паранормални явления, с които да се опитат да докажат някои от хипотезите. Но тези места трябва да бъдат почитани, защото са направени да функционират живи от векове за векове и да предават енергията на тези, които могат да я усетят и да влязат във връзка с силата. Честно казано, стоейки точно под камъка и визирайки се нагоре, имах странно усещане, но не е това, което да ти каже да, това е. Може би навалицата от хора в комбинация с вниманието, при изкачването поне толкова обезопасената стълба, отнеха от усещанията ми.
Но без значение от вярванията ви и нагласата ви, задължително посетете мястото и се убедете в неговата сила, пречупена през собствената ви призма на възприятие за реалността, което прави нещата уникални и истински за всеки един от нас. Надявам се серията да ви е харесала, както и цялата информация, която успях да събера по темата, за да бъде достъпна на едно място. Докато размишлявате над видяното, се подгответе за спирка номер 2, където ще се докоснем до Твореца или още казано, светът на боговете. Бъдете здрави и до следващия епизод!